Аз съм Георги. Казват ми го Чар. Живее до Варна, много хубаво спретнато кварталче. В бащината си къща на крачки от морето. И от малък майка ме праща се за хляб. Аз отивам на морето, изкъпвам се, докато се върна, той хляба топлия е свършил. И прибирам се и естествено трябва да излъжа, да я кажа или че няма хляб, или че е имало голяма опашка, съм чакал до мене хляба е свършил. И така постоянно, изтърват ли ме или останали малко свободен, съм все по морето. Така съм израсъл. Минаха годинките и докато се усетя, аз наистина, че не бях добър ученик, но пък за мен от малък съм се свикнал на труд. Никой не съм притеснявал майка ми и баща ми за парички. Вадих си хляба, така ходих покрай рибарите и още от клапе. Като ходих на училище, помня с гумики. Бях ми и даскала се викаше, да си миете краката, да си смените чорапите, защото много миришат. А пък аз, моите нямаше как да мириша, защото цял ден по водата. И отивам мокър с гумиките, един път влизам вътре, този като ме видя, вика, откъде идваш ти? Пък гледа времето сухо, не е дъжд. И аз му обяснявам, бях на морето. И какво море бе, март месец бе? Викам, там рибарите работят и аз си помагам. И така, значи от клапе. Някой път се налага да закарам. Тук имаше пристанчи да кача моряците, които са на рейда. Всеки ме даваше по едно левче, аз с греблата полека, отивам, оставям ги, дори никой не ми е казвал какво. Фърляте, така се имал случай, ми фърлят паричките, аз не искам, аз го правя за удоволствие. И така се свикнах и да греба. След това изкара курса за спасители. Каквото съм работил, всичките ми професии са били така на свобода. И съдай! Оп! Айде, момчета, сега по-здраво ще му тикнем главата. Айде, хо, и суп! Оп! Айде, хвърли, бе! Мета кела, много долу няма да фърляме, така някъде. Айде! От тук малко по-здраво. Айде, без да падне турбата. Значи с тези по-здраво. Айде вече затваряйте от тук. Айде, само от тук здраво. Че сега като видят рибичка малко повече и викат, тези богати рибари, бе. А не знаят, че сме имали случаи, вадим само медуза, целият гриб, зор, течение силни и мъка голяма. Режем турбата, почваме наново пак да шием. Айде, момчета, пойди, пускайте. Взимахме му силата, няма страшно.
то пънем или махти, там него ПЛП, там служете палата долу. Колега, нещо получи на краката и на пличка. Той тази жена му е на работа. Айде, той е наш колега, едно десета да направи. И то богато чорба ще стане. Заргана, гледай, харипи, барбунки, сафриди. Нямаше и они. Не, бе, за дългия... Ето тук къде така пане, бе. Рибата ни пара глава Кой пи бирострата? А кой може да пи? Кой може да пи? Разваля дисциплината. Дисциплината, няма се разберем. Бира ще пити да свършим работа. Разбрахме се. Как ще направи? Колко иска да му даде? Да. Ако направи забележка, ще каже добре, няма да пие. Обаче той преди да е на работа, ще му хакне две бързи. И същия начин аз няма да го видя. Ще стане. И както виждаш, с Божията помощ е така по-лекичко, защото различни характери, така е. Не можеш. Ако съм примерно само с него да работя, проблеми няма. Да, ама са 8 човека, виждаш. Сега вчера дойде едно мало момченце, днеска го няма. Сега положението са две. Или не е можел да стане, защото е млад, или другия случай, опъна са малко колюка, тук е кръс, мръз и нямаше прибичка да вземе някой лев. Ми пак рибата му дет му дадахме пак пари. Пак пари, днеска го няма. А утре ако дойдеш, ще му кажа, слушай, моето момче, ще направи компромис, но ако мислиш да ми ги правиш с номера, за време. Значи тук стоим още 1 кило и става. Тук сам ще да слушам. Няма проблем. Ай. Служи, бе, ще оставя на това. Слави. Зависи как купуваш рибата. Е, това е. От всички риба има светки. Зависи как купуваш от много сега. Като е много рибата, пада долу. Като е малко рибата, да кажем, стърпит да бъде, паламут да бъде, горе дига след това. Цената се дига горе. А ти, Валя, заспиваш. Заспиваш прав. Е, това е при нас. Както казват хората, болне, на легло го мислиш. Защото нямаме избор. Ловиме, а то не е да ловиш. Въпросът е да я реализираш рибата. А реализацията е точно това, е търговците. Дано за напред да направят някаква рибна борса, където да има. Е, сега чух за Бургас, не за Бургас, за Созопол. Колегите искат да правят такава борса. Естествено, си държат пазар. Значи попчето от примерно 2,50 надолу няма да падне. Сега те как ще го продават, те естествено, че той трябва да има някаква печалба. Той не може да плаща хладилници, не може да плаща транспорт, примерно да я закара до София или до Пловдив. Си имат някаква печалба, но ме взимат на реална цена. Не, сега тук пазарлък ще ме взима на 20 стинки попчето. Както предния пътешина и после 40, 50, 60, 70, 80, 90, 300, 10, 315. Валю, пише ли го? 7 валю. Гучера? Гучера няма. Да, Гоче. Няма избор. 5 лева остават за утре. Нищо не пише. 5 лева имаме отгоре. Водка, Значи всичко съм коняци. оправил. Морето ми дава свобода, усещаш как се призареждаш с енергия. И така с годините, особено вътре като си в морето с лодката, чувства, че ще излизат крале като орелче си. 77-ма като се уволних от казармата и нямах избор, защото спасителството време. 3 месеца, през другото време трябва да се работи някъде. И почнах в ученически столови, около 3-4 месеца работих.
зимата да изкарам, лятото пак спасител и така се роди Дианчо. Всичко нормално. Сега дали последствие на време му дадаха болести, един казва, че докторите са го объркали, но така или иначе откриха, че ще се остане болно дете с увредено мозъче. Наистина има много приятели, които ми помогнаха. Други, които казват, абе дай го в държавен дом, ще бъдете по-добре, ще имате второ дете, то ще ви пречи. Дневния център за деца и младежи с умствена и изостаналост. Той съм детко, аз, Викито, Хелан, Митко, аз съм у мен вечер. Така трябва ли? Я го прочети сега. Свилен има абитуренска вечер. Аз съм умен. Но това е единственото омъка, че вижда всичките с приятелки и сега ме пита, татко, аз кога ще имам? И естествено му казвам, кога ще имаш, той се усеща. Че викам, яди като пораснеш. Но толкова да порасне, той е вече на 27 години. Мозъчето може да му е увредено, ама другите му работи не са увредени. И нагона си го удря и си търси, естествено. И аз много пъти с майка му съм споделял, викам, бе, дай, тук има наши момичета, ще му помогнем там, нали, все пак да изпита. Не, съкън, ти корвани цял не по този море с пастъл на стъл, все такива идеи ти идват. Щал да свикне. И какво като свикне? След като ти можеш да пиеш по-много уиски, естествено пък, на него ще му плащаме по 10 лева за така и така. И дори имам тук приятели, които са му обещали да говорят, обаче майката много против. Не разрешава. Роди се Свилен 90-та година и той тук израсна. От малък, дори имам спомен, майка му работеше сервитьорка, аз спасител, ми го оставя на 2 години и нещо да е. И постоянно в морето. Аз с баща ми просто много го уважаваме, всичко си споделям с него за абсолютно всички проблеми. Дали е приятели, момичета, училище, работа, каквото и да е, той ми помага. И наистина ми помага. Колкото за работата му, че е рибарен, не се срамувам това. В принцип няма срамна професия. Това му е дал живота, това правя. Работих в държавния риболов, а пък шефа готен. И викам, бе, шефе, предстои време да работя с пъстъл там, някой лев да изкарам. Той вика, мене не ме интересува, работиш си, от тебе искам да върви работа. И така работих на 2 места. Един в риболова, един спасител. И Свиленчо, за да мога да спомня на 2 места, гледам някой майка на брига с клапе, естествено не гледам да бъде засукана. И вземам с лодката с пастела и викам, бе, прощавайте, аз определено първо правя с клапето. Викам, ти искаш ли да те повозя? И то, ами да. Обаче викам, я питай майка си да не ще разреши ли.
И той идва и вика, да, майка дава. Обаче аз сега знам ситуацията каква ще и викам, бе, виж колко малко неудобно, ма да се качите и виж, защото все пак деца са. Вземе да се обърне лодката, нещо да стане. И естествено дамата той чака, качани са. Ви откъде сте, как сте, от колко време работите, напред-назад. И аз викам, бе, малко неудобно, ма да ви оставя хлапето за 5 минути да отида да видя колегите, викам от горния пост, там нещо може да имат проблеми. И тя, как бе, ви такава разходка не направихте, как не? Естествено. И свиленчо го оставам, отивам да се свърша работа в риболова, естествено аз вадя лодката при колегите, оттам избиканем, отивам в риболова, свършам се работа и се връщам. И дамата вика, ма то казвам, много добро дете, бе, ма такъв апетит има. А тя направила сандвичи за нейното хлапет, то някоя немично такова не ще да иде. Нашия тази вода го измукала братко, не че го държах да. И викам, а той голям апетит, бе, че покрай него каза и нашето еде. И така става. Приятели, и аз си гледам работа на другия ден, естествено. Вечерта като работи с грипа, отделям рибичка, покамвам дамата. На майка му не му ставаше много приятно, защото като разбере, че има дами, като всяка жена, ни приема. И така Свилен израсна. Каквато и професия да хвана, сериозност. Почна в държавния риболов солариум. НРД, риби, сол. Естествено, бригадата беше от 10-15 жени, защото те транжират рибата, чистят те. Там пак също се получаваха ефекции, но така, но ви казах, благодарение на Господ, търпим се. Явно с годините и аз олегнах, а пък и тя вече усеща на къде духа вятъра, Коли си казва, давай, и тук сега натискаме полека. Най-вече се радвам, че са запазили брат ми, защото в повечето семейства тези деца са били давани в домове. И брат ми не са го дали в дом, за което много се радвам. Като по-малък не осъзнах, че той е болен. Че има проблеми с мозъка. Всичко го приемах на игра. Да не ти буде пясъка, е? Обаче малко повече като пораснах и разбрах всъщност какво е станало. Като почнах да си имам вече мои собствени приятели, компании. Познаваш ли го? Взимах брат ми с мен. Без проблем се излизахме наляво надясно. Даже на дискотеки съм го взимал. Просто гледам да прекарвам повече време с него. Няма да питам. И по принцип, Няма да питам ти момченци кой е. както е казано, големия се грижи за малкия, то сега става обратното в случая. Няма как. Я кажи здрасти. Кажи здрасти. Мъжко ли? Да, мъжко е. Здравей. Как казваш? Валери. Валери. Я му се изплиза. Целя в пясък. Колко е голям той? Година и половина. Мъниче. Да е жив и здрав. Ела тук била. Сами като сме с брат ми, уча го да се би, защото е малко добричък и по принцип той ходи на дом. От 8 сутринта до 5 след обяд ходи в един дом да го занимава там, грижат се за него. И почти всеки ден, който се връща, един намусен се връща вкъщи, питам го било, какво ти има, бе? Почвам да обяснява с кой се бил скарал, с кой се бил сбил, бил се сбил. И аз му викам, айде викам в моята стая да те уча да се боксираш. И слагам по 2 чифта ръкавици и се мятаме двамата с него. Повече се смеем, нали? Обръщаме го на игра. Значи за брат ми най-важното нещо, нали, от хобитата му е музиката. Музиката е танците. Сръбската музика му е любима, след нея е гръцката и не на последно място чалгата. И много танцува. Значи по принцип аз нито мога да танцувам, нито мога да пея. Той ги прави тези работи просто перфектно. И най-вече ме пита за момичетата. Голям проблем само. Защото по принцип, като се превърна вкъщи с някой момиче, има въпроси, коя е тя, какво правихте в стаята.
Само единствено съм окал на Свилен, че той е рибарен, въпреки че винаги ме е помагал във всичко. Мрежа да правим, да съм го извикал стига, да си я свършил с учението. Първо съм му казал, учиш, след като си свършил учението, идваш и почваме да работим. Като е бил в отпуска, примерно там по време на ваканциите, пак съм го взимал да ми помага. Но не искам да практикувам моята професия. Не, че е лоша професия. Като тази професия няма лоша, няма и срамна. Аз по принцип съм ученик, сега последна година 12 клас. И мой абитуриентски. Петък и събота вече, когато не съм на училище, събота неделя, ходя на работа през това време, за да мога и аз да си варя някакви пари. И работя в един барман работя. Мисля да е за кратко тази професия, още поне лятото сега да изкарам. Има много спомени. Ме влечаха много кучетата и конете. Значи кучета от малък съм имал. С тези кучета постоянно проблеми в къщи. С майка ми, с баба ми. Събирал съм ги по 4-5. Карат ми се. Но определено обичам много животните. Явно виждам, че те не са като хората. Правиш му добро и след малко виждаш или подигравка, или нещо ти правят някои мизери. А за коне ми беше мечта, така и не можах да си взема кон. Просто нямах финанси. Но имам един спомен като малък. Дядо ми имаше един приятел, казваше се Патрона, и работеше с негова кобила. И аз сега виждам, те на обяд правят стария път за Бургас и под нас. И виждам, че кобилата вързана за да пасе, те на обяд са седнали да хапват и вързана да пасе. И аз се гледам на дута и викам, аха, да се бремена сега, ще открадна, ще я закарам в гората, ще я вържа и като роди кончето ще го взема и вече пак ще върна кобилата на собственика и викам, вече ще си имам кон аз. Отивам, отвързваме, айде както го направя, качам се аз на гърба и закарах я в гората, като все едно, че филм съм направил. Ти се откраднал. И баш открадването, усте какви бяха случаите след това. А човека с това си вади хляба. Връщал се на обяд, кобилата няма. Аз съм я вързал там в едно дере, иначе съм го измислял. Има кайнак, има трева, там има заядени. Сега аз отивам на училище първия час, втория, акъла ми там за коне. Аз си отивам да видя какво прави. И след известно време дядо ме пита. Известно, след ден-два. Абе, как ти цял ден обикаляш, той си му познаеш какво прави. Абе, казвам на патрона, кобилата изчезна. Бе, някъде да се е виждал. И аз викам, как ще изчезне, тя викам, не даваш да се хваща, викам, тя хапи. Хапи, не хапи, вика, или някои цигани са взимали, или е скъсала синджира, каза и отишла някъде. Викам, тя не беше ли бремена? Как бремена, тя е яло кобила, каква бремена? И аз като мисля бремена и чакам да ражда, а тя кобилата яло. Че слизам долу в дерето. И викам, ясно човека, че каза, пододя човека, стои си вади хляба. Оттам слизам долу в дерето, няма да забравя, пък тя кротка, тя вече свикна, тя на седмица с мен. И дет съм и вързал, двата предните крака съм изпънал, един е задния и викам, чакай сега, ще отвържа аз, нали? Ще я закарам там близо до галата и ще я пусна да се прибира. И като я отвързам, съм наведен. И тя като се пази от мухите, като ме чатна за главата, аз една ялпа назад, значи може би не знам колко би съзнание съм бил. Ставам, дето в кайнака там, целият мокър. Викам, сега кой е виновно на животното? Че оттам няма да забравя, закарах я на галата. Пуснах я, прибра се при човек. Че дрехите отидах там на един кайнак и спрах ги, как се прибира целия кайнак вкъщи, майка ми ще кажа, ти пак не си бил на училище. Пак аз де факто съм на училище. Ще закарваме там на слънце и суших се, прибирам се и така. Не му казах нищо, защото ще и са 3-4 дена човека съм го съкатил за... Не може да си вади хляба. Ако билата ми даде. И така. Сега, че бях луда глава, бях, но страхотно обичах поне. И това ми беше мечта. Мечта, тя е малко простичка, обаче от малък ми е мечта да съм спасител на Хавайския остров и да карам сърф с едно коктейлче в ръка. Простичка мечта, обаче ми харесва просто. Откъде идват моите приятели? И то приятели от всякакъв вид общество. Адвокатите, доктори. Познавам, примерно, един доктор, той вика, Гоче, удобно ще бъде да дойдем на колибата, да направиш една рибена чорба, да направиш, примерно, един карагьос на скара, да хапнем, да разтварим малко. Аз покрай тях лав, мал стане.
Той доведе другия. Ти, докторе, как се казваш? Аз съм примерно еди кой с какво се занимаваш, така и така. Като и наистина много са ми помагали за Диана. Те поискат ли рибичка? Винаги. И в очите на другите викат, пък ти рибарен, с хора от висшето общество. Що? Аз съм човек и той човек. Той работи професията, която се работи, аз се работя. Сега, примерно, той... ти знаеш, аз ходя, примерно, каза, имам лодка, ходя на чипаре. И честно ти казвам, не мога да хвана такава риба. И аз му казвам, докторе, ти се съзнаем, примерно, да правиш аборти. Нали? Или така и така. И той вика, да, сукта ли ги правиш? Ще кажа, ще разправям, каза дори един виц. Опъвал съм, каза дамата, каза на леглото. И то не е виц, каза долу истина беше, но така малко на виц, каза, ще изглежда. Той е доктора по агент. И му се обажда един колега, тръгнал от София. И наближава Варна и го пита, обаче той е вкарал пръста там в корабията и ще прави някакъв преглед. Обаче той сме звъни по телефона и той, да, къде се намираш? И той вика, каза, сега влизам от магистралата. Нали? И обяснява обаче с пръста, държи телефона. Ами на къде? Ами ще завиш, каза, малко наляво, после каза там до мола ли си, до мола. От мола каза, ще тръгнеш така малко околовръстно и като наближиш, каза, до медицинския там университет, точно там спираш, ние сме на среща. И се усещам и викам, извинявайте, каза аз. И пациентката ми викам, прощавайте ви, може ли да посъкажете още път маршрута? Разбираш ли? Значи той е също човек като мене. Той е нищо, какво ма дели като професията му е такава, моята професия е друга. Пък професията почина е също. Рибата и корабията ми решат едно и също, тъй че той дали работи, аз съм рибар и той е акушер-гинеколог. Нещо лошо. По миризмата си приличам, иначе той може би е завършил малко повече чело. И така. Ма не бе, това се е типично от живота, Свиленчо. Каза, какво ти каза? Аре, так! Дори малко може да ударите, така тя безстутио на екара. Ми так червеното, знаете, тук малко право, докато направите и после вече затварите. Като завря от бригада. Още радости фащаме на бурти-бурти. Давай, затваряйте само. Само затваряйте. По-здраво тук давайте, дали се отваряте. Колкото гребете, винаги те с дясните по-здрави. Да така, тята слодка, вместо да тива наляво, тя надясно тива да е бе. Така. На Мидино поле, обаче му обещал 20 надник. В началото нямаха работа и много готино, хладилника пълен. 20 так, напълним 4-5 гаци такива, дето, знаеш, те обират едрите, другите ги слагат и ги слагат пак на майката там. Обаче, като ял по парата, само на ден си каза, баче, но майгата. Каза, аз имам високо кръвно. И вика, няма каза, брат, кой вика, вишко, мен има бърка. И идваш тук, докато си намериш работа, не казва постоянно. Ама той ще го щира мътре. Първо чета пигел, след това Стефан е кафе. Постоянно пиян и рибачка. Иначе филолет сега дето да фаща. Той е школа на мамо. Все философия, а пък той не го знат Турчелия, кой е сгъщерзона бачка и била майката. А пък един за миризма стига, е сам докана, той стига. Давай, Бибо, дай, помагай! Бибо е къдем ли е? Аз искам да го правя така, да си бъде чисто, подредено и искам и от хората, тези, които работят с мен, да го правят. Да, ама той нещо не се получава.
И ето сега, понеже всичко, кога работиме, е всичко с пясък. Като трябва да го приберем вътре в лодката, естествено, като е на пясък и го вкарам в лодката, то са взимаш и пясък. И не го ли пазим, както аз си го знам, съм го направил вътре с балатом, всичко, все едно, че влияш в къща, като в дом. И става така, че периодично трябва да се мие тази лодка. А за да се обърне да се мие, тя вече почва. Пращат и ребрата, отделно това балатома целия трябва да го изкарам, съм го заковал. И всички главоболи. И постоянното им разправям. Мийте, пазете. Сега този сутрин, не знам дали обърнах внимание, то с един, дето малко магиосен беше. Още не му беше работа да се качи с маратонките. Както е лумбур, вътре той вкарат 2 кила пясък. И почва да го събира после. Не става. Но нямам друг избор. Трябва да се принагаждам с хората. При нас ще има дни, когато много се радваме и момчета доволни, като има рибичка. И има дни, когато малко им пада гарда, както днешния с много малък улов. Да и сега като хапнат по една чорба, пият по една ръке, се отпускат. Най-важното, че са опорити и на другия ден пак сме в морето, пак продължаваме същата процедура. И така. Това не е орисията. Но лошото е, че от ден на ден почва да ме притеснява. Те, както много колеги, почнаха им дадаха ултиматум вече да се събарят колибите рибарски. И защо? Защото нямаме управия. А управията каква е? Аз не съм ходил навънка. Но знам в цял свят имат определени рибарски селища, където им дават добро. Дори са ми казвали колеги мои, които са излизали, примерно в една Гърция, тук съседна, човека вади рибата, 4-5 масички, капанчето, рибата си той я реализира. В цял свят си съществуват рибарски селища, имат. Може би сега се чува там по медии, тук, там, нали, по вестници го пишат, че ще става нещо като рибарско селище във Варна, но къде ще е, що ще е? Съборим, нали, зато е оговорката. Кого съборим? Ще правим изказ, кого съборим. Борба, напред. Ще блокираме залива. Ще свириме. Ще свириме, ще скандираме. Пък може виж днес как се палят там, дето застават. Кои бяха? Той бензина скъп бе. Къде са краварите, ние ще се давим. По една котва на врата и не бе един като се дави, те ще кажат, чакай сега, значи на тези момчета трябва да помислим малко по-сериозно. Да, ама те са на девиза да намалят. И какво ли викат те сега, по един път да намалят. Спасение няма, доколкото може се бори момчета. Доколкото може. Ако искаш да сменим чорбата за една ръке още. Ченджа. Ти праскаш две ръки, аз две чорби. Кой, не наляте ли ръке? Има. Криза на мене не слагате, нали? Чакай, братко. То може и да не е стигнал. И на Яро изобщо не слагате, нали? Кака и шо ръке. Ай, стига. Айде, на здрави момчета, живи и здрави да сте. И да не ви пада гарда. Защото няма как. Знаете, морето днеска дава, утре няма. Няма да се върне това, което беше. Като се напълни тук с хора, тук всичко се промени. Не остана бряг. Какво ще правим? И на Паша Дире, на Черноморец и на Фишоза удобно стана, нали, прекараха, асфалтираха всичко, леко се слиза с колата додолу, обаче няма природа вече. Той строиш ли според някой? Той направо за мен той е бункер, за един затвор. Той е направо се едно варненски затвор беше среща. Така е, той е направо се едно варненски затвор. Той всичко Те казват, че апартаменти ли? Апартаментите големи. Толкова ги вълнува дали е удобно или не. Нали ще да вземат парите? Нали вземат парите? Въобще не ми хареса.
Аз не виждам кой ще дойде в тези бункери да живее. Имат пари хората. Строят. Очудвайте на се. В София не е ли също? 3 лева, да. Лебедите, да. Лебеди, ама лебедите ще гледат. И те си заминат. И те лебеди няма да си заминат. Всяка година се говори за гонене. Ние сме като тръмфчета на всички. На кмета, на общинския, на всички. Подали сме молба до министъра на регионалното развитие, до голяма община, нали, да се останем с статут на рибарско селище и да дойдат да се кажат тяхните изисквания, какви ще бъдат тук, нали, да направим нещо по-приветливо. На мен също не ми хареса. Има бараки, които въобще не имат неогледен вид. А който мисли, че от рибарлъка става богат, жестоко се лъжи. Нали, ако това, ако е така, те унес горе в парламента, ще дойдат тук на нашето място, няма да стоят там. Виж какво ще представлява. Тук е много красиво, страхотно е. Гледай какви екстра ще има. Тук вътре с солариуми, За отличници масажи, бъдва, че за отличници нас пак няма. Басейни. Пак няма в класацията тук. Какво значи на шега? Това е много английски хубаво. Красиво е, компенсацията е хубава. Да. Ето и ме хареса вече. Голф игрище. Голф игрище, обаче не може да си го позволим. Те са англичани или пък хората с пари толкова ли са глупави, че вярват на такива снимки, не ми е ясно. Обаче, това е вече в завършия вид. Това е нашата ли е тук? Нашата, разбира се, обаче нас няма. Много интересно. Тук бунгала, нещо рибарски, лодки не виждам, само плажови. Виж кое е хубаво и вчесано пък. Това е залива, значи... Това е залива, тук си. Е, тук някъде. Река е Тополите, бе. Аз съм под Тополата. Аз съм под Тополата. Под Тополата, аз съм... Под Тополата, ти си е тук да кише някъде. Още някъде. Сигурно ще построят и пристанище ли, да? Може. Ама друго си е бетончето. Бетончето си е красиво нещо и друго е има малко бетончето тук сега да са такова. Виж, това е едно действено място остана и те ще го оправят и него. То, че е така, нищо законно няма. По брига няма едно законно рибарско селище, за да имаме претенции. Ама те ни дават, да го узаконят. Гоче няма да напуснат, да той е затворен. Там портал ще има с циздрихи, как ще напуснат нас вътре? Няма да ти дадат добро само да погледнеш. Те с смокингите трябва да влизаме вътре. В езерото, ако нещо се даде, и там ще нагъчат абсолютно всички, което ти докато излезеш в морето и с многото риба, не знам как ще стане. Баланса не знам къде ще отиде. Баланса никъде, ти може да си покриеш разходите за безден. С годините, които те отрови от Девня, периодично имаше риба, която не излизаше и се давеше. При едни бозоно тези дълбачки, като вземат да ровят, те разбутват вече пластовите отровите, дигат и масово измираше рибата. 1000 години. И ние мислим откъде и колко куриозни случаи има мида. Изкарал мида, хубава мида, къде е бе? От морето. Мида то от езерото. И те са натравени, дето ги правят. Те зато и направиха тези ферми вече. Но... Тежка работа. Като са копни с лопатата за морския червей, за еларията, която излиза... Ужас. Сяра, мърсоти. Петрол и всеки Менделевата таблица. Или там риба ще хваща. Това риба ще хваща. Никога не може да се хваща. Просто трябва да имаш съзнание. Не може да я хваща. Но как ще дадеш на пазара да тровиш хората? Кой ще даде средства да ти изследва? Те не могат да изследват едно кисело мляко, няма ли уреди колко време и си го казват наяви, а ще ти се хванат да ти изследват дъното на морето. Не, че няма. Има си бан, там екологии, но няма да стане. Но тук забрави, че ако влезеш, ще излезеш на плюски цели. Всички места, където имаме състоянки рибарски, са заети, защото са апетитни места и явно тия, които имат парички, си правят точно тая база. Колеви като флагаме, вместо да направим рибарско селище, ще направим хотели, ще направим кръчми луксозни и въпрос се решава. А пък виждам така с годините, хората търсят точно битовото, естественото. Колегите ми тук почнаха от 1-2 години да се притесняват, че ще насъбарят. Аз това го знам още преди 10 години. Знам, че нямам избор. Нямам, но докато мога, преди години, и ти си бил свидетел, знаеш,
горе ползвах базата ми, спасителската колиба. Значи пак занимавам с рибарство, тогава пък колиби изобщо не даха по комунистическо, то и рибари, няма такива работи. И всеки си търси по някакви... И аз ползвах базата, която си ми беше на... Все едно, тук като спасител ми имах бунгало, едни грабла, едно легло, там касичките, мрежите, така. И така практикувах. Радостен, постоянно съм радостен. Аз нямам да бъда такъв отчаян или мъказнан, че ако днеска имам неудачи, зато и казвам, не вярвам, но има някаква сила, но другия ден ми дава. Или имам другия случай, което в така моя живот си го прави, колкото повече давам, повече ми дава молитва. Значи давам какво? Пенсионера, виждам го човека, дошъл, чака, треперат му ръцете, едно левче да му даме нашия патрицион. Една каса раздавам на пенсионерите без пари, те доволни, взимат, дори съм имал случаи куриозни, те викат, ти му даш, той продава. Няма значение какво прави, той продава, да си изкара някой лев, да си купи лекарство и да си купи мляко, защото му сигат паричките. Но пък замяната и ти каза, ако не виждали отгоре какво, даваме двойно повече риба. Това е и какво да бъда. Постоянно съм радостен. Радостта е това. Труда, а пък съм го чувал и от себе се съди, ало, труд няма. Единството, което съм се замислил, че ако ма сложат, пример, в една стая, да не ми дадат нищо да върже, да не виждам морето. Аз на втория ден съм, както съм здрав, смята съм летал към банка. Хора, които обичат морето, които почти не могат без него. Интересен вид хора, които са на изчезване даже вече. Аз бригадата, която водя, или тайфата, по-нашему наречено, по рибарски, това са момчета, които наистина все от някъде има някакви проблеми. На брига много рядко идва човек, който е дори с образование. Наистина е много емоционална работа, но те са или някой излял от затвора, или нещо се е развел, или нещо алкохол, има някакви проблеми, но морето наистина му дава всичко. Морето приема всички, дава им всичко, но иска трудолюбие и постоянство. Ако ние нямаме сплотеност, а морето не обича разединение, то обича сплотеността. Има сплотеност, постоянно работим, зато и си вадим хляба. Георги никой не се учава. Винаги е усмихнат, винаги е борбен. Детска дава настроение на другите. Георги е стожера. Той е човека. Цялото село се върти около него. На всеки помага. Няма нещо свързано с риболова, което да не мине през него за съвет, за... Много си отдаен човек, даже съм се чудил как се оправя с всичко, което е на главата му. И работа, две деца. Ама не се оплаква, де. Кора спъш ни писка. Така каза той. От 88 година съм при Гочара. Излязах се от затвора. Бях влязал за 5 години. И Гочара ме взема под негото крило. И до сега работя с него. И е малко труден характер. Обичам да пия, да се карам. От време на време се бия. За мен той е много добър човек. Ако не беше той, до сега пак ще да бъда в затвора. 100% гарантия. На времето паднах в един казан с вряла вода и като излязах от военна болница, ме гледаха Гочара и жена му Маряна. Не съм оставили нито гладен, нито жаден. Като съм закъсвал за пари нещо, нали, ако стане проблеми, ако имам някакви... Съдят се от време на време така, ама минаем бързо. Може да пизат. Сега и седмица. Там е изкуството. Точно такива хора да го правиш. Със всеки намира различен подход. Оправя се. Нещо вътрешно има. Има харизма така, която го... Никой не може да се скара с гочето. Никой не може да... Има авторитет и то не малък. И... Мисля, че там всичко е там, с авторитета. Приказка не може да се чуе за него от никой лоша. Не е само тук. Говорим за Траката, за Кранево,
тук за другото рибарско селище, там долу към това канала, дете езерото. Навсякъде го търсят от всякъде. Язовири, навсякъде много добър майстор е, много работлив. И да ви кажа честно, че за 24 часа спи сигурно 3 часа. Всичко и през него минава. През него и аз просто не знам как изтърпява това нещо. Аз ако съм, не мога. Честно казвам, аз не мога. Няма на колко друго да се опрат, освен на него. Той изхвърли ги, или примерно те са от тук нататък е морето. Няма друго. Дян се държи, няма кой да се държи по-добре от него с Дян. Много мил, много благ. Дедо изнервя по някой път, детето не се осъзнава, постоянно задава въпроси. Аз не съм го виждал един път да извика и да повиши тон и да... И зато е Георги. Да се оправя. Искаш да отидем на Лепа Брена в София на концерт? Кажи. Да. Искаш. А ти обичаш ли сръбско? Да. Значи ще отидем, обаче първо трябва да хванем рибата. Да хванем рибата, да я продадем, да вземем паричките и татко ще го заведе. Ами ако няма риба? Аз те мисля, те днеска пък те има пък риба. Ти си оптимист. Добре, моето оче, значи фащаме рибата, продаваме, вземаме паричките и татко му обещава. Ама с батко Сашо. С батко Сашо, бе, добре, бе. Той ще да закара с колата. Дидо! Бяре! Станахме приятелчета. Цяло лято се возим на джетове. Караме скутери. Да. Обаче сме малко дебелички. Трябва да влезем малко във форма за лято. Добре, добре. Дидо е добър, обаче има проблем. Много гаджета са му на главата и се чуди коя да избере. Харесал се дъщеря ми, обаче има конкуренция. Кой ти е конкуренция? Траян. Траян. Друг? И Свилен, това са. Траян и Свилен. Кой ще ги правим сега тя? Трябва да ги игнорираме по някакъв начин. Трябва да ги... Ти си батко, е? Не, щом си батко, значи... На Траян Роза, Да. а на Свилен... На Свилен кого? Абе, кой ще им ги оправиш? Те да си намерят там. Ставле! Яро! А пък Глория за тебе? Да. Ти си най-добрички. Нещо сръбско? Стига са пипа с тези цици, какво ги тъгаш? Нещо сръбско? Да. Какво? Коя песен ще спия? На Халит. Коя е тя? Аз хишма няма, музикален инвалид съм. Батка Яро! Привет на мъжете в къщата. Пристигнахме в Англия. Както ни казаха, ще работим на кораб. Поддръжка. Корабът е на док. Не е от най-приятните работи, но изглежда местните отказват такива занимания. Затова вземат нас. Естествено и заплащането е по-малко, но все пак ще взема някой лев. Поздрави всички приятели. Целуни децата и до скоро. Мариана. Сутрин, ако почнем от 2 часа или 3 с момчетата да работим, аз ставам 1 час по-рано, примерно 2, разхождам кучетата, след това подготвяме бригадата или по рибарската ефата
Свършваме се работа някъде около 3-4 часа. Ако има рибичка я продаваме. След това по принцип не е вид тренировка. Прибираме мрежите, пак влизам в морето. Имаме ни талянчета, трябва да вляза да ги изчистя, да са готови. Ако има риба, има, ако не, подготвям ги за сутринта пак. Разхождам кучетата и то става 9:30-10. Ако мога да гледам 10 часа късните новини, добре, ако не, лягам, заспивам и след 2-3 часа пак съм в атака. И така всеки божи ден. Ара, бибич! Сука, стигайте ли? Аз съм тук, моето момче. Фащаш там, аз тук и подигаме малко. Ай, сега знам. Оу! Дай, задръж. Оп. То е... Ще кажеш, че морето го е раждало. Виж какво нещо е сега. На грипа не може да вземем камсията, гледай, кога влязахме. Кога влязахме, за едно мезе ще има. Да, направо ще я приберем, няма да им даде. Да, само тук... Да, полека. Не дей повече, не дей се чаш долу при тебе. Като има мрежи вътре, имаш и надежда. Ако има кефал, зимата работим също. Но ако няма, това също не е почивка, а ще е мрежа. Станах майстор на спорта по мрежарство. Мога да правя почти всяки инвентари. Значи инвентара, който сме работили и има някакви косури, което това трябва да го има и са къса, ние му правим ремонт. Почивка просто няма. И точно това ме държи на ногти, както казвам. Той има нерви. Да плете. Аз не мога да седя 5 минути на място. Бурканчетата, като почна ги нарежда, нали, примерно сега той, даже аз и риба, като чистя, нали, той почне нарежда едно по едно, аз ги пащам с шепата, а лобурта вика, остай, повече не нарежда. Нали, просто той пак си бъде търпение, такъв мой характер е, че просто е търпелив, както е с Дян. Дян прави били, обаче спокойна душичка е от всякъде, просто нямам думи. Ами, моите момчета, като свършим работа, говорим за тайфата, обичат да се пиват, както аз с тях там по 50 грама, казваме си през деня, там какво е минало, там по определено житейски опит там. Това не е житейски, е приключенията през деня, защото определено работим само вечер. И сутринта пием там по едно кафенце с или рибената чорба, там по 50-100 грама ракийка. Но има момчета от бригадата, които са доста големи спортисти и вместо 100 се цапат малко повече. И тук наскоро един приятел ми донесе една ракия, не знам той какво бъркал и какво е станало, и старвал вместо захар, тя по принцип знам, че се слага малко захар, но ракията солена. Пробвах и аз, нещо не се вързват нещата, викам аз се объркам, пък ракията си е хубава, всичко нормално, но солена. И слагам на моите момчета. Нали, сега те, които разбират, викат, абе чакай, бе, тата с ракия нещо, утре там солена ли, какво е? Другите, как да разбере, братко, аз имах един голека, викаш така, тя устата му калайдисана, как да разбере? Как да разбере дали е солена? Той, каквото, дори съм имал куриозния случай, съм им давал уиски, хубаво уиски, донеси му там един доктор, ми подарят някакъв повод и викам сега да не ги цепи от колектива и той човек, след това на всички нали, по 50 грама. И един ми вика, много ще моля, не искам каза това, от тая ракия, дето ми беше дал каза отново с другата. Значи, той мисли уискито за ракия, нали? А пък обратно, тая по-ми му харесва соляната. Защо няма да ходиш на лагер? Ще бъде аби
Абитурент. Абитурент ли ще бъда? Да. Чай, че се е цапал така. Абитурент? Да. И заради това няма ходиш на лагер? Заради мене? Да. Не ти ли е по-хубаво да отидеш на лагер? Не. Как беше, видиш забележителност? Тук ти е по-хубава, при мен. Да. При татко. Да.